Благодаря. Дойде и този момент. Мамините те. Да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави. Най-хубавите. На бабата ми, маме. Мадлен. Мадлен. Дойде и той. Този момент. Дойде и той миг блажен. Готови ли сте? Ейте, много си хубави. Да нападаме. Честита ни радост. Нашата група. Коле, рано е за ракията. Живи и здрави. Честита ни радост. Да. Живи и здрави. Здравей. Аз ще я взема. Айде. Може ли ключовете от колата да си вземе вместо фотоапарат? Нещо трябва да носи. We should have taken shot. We should have making sure that the elevator didn't stay downstairs. Иде. Идвам. Вече е отворено даже. Добър ден. Тук ли е Гергана? Гери, тук ли е? Тук ли е Гери? Тук ли живее Гери? Обувката? Какво е? Какво е? Чакай. Никола, нещо, не знам, много отслабнала и тя е хубава. Не, обувката си е хубава. Не е широка, тя си знае, че каза широка. Аз си казвам широка, а тя... Колко не стига? Ами не знам. Така, няма ли да стане? Няма ли? Не. So serious. Someone from Now we- Stanford, you should understand this. She's so gorgeous. More Каза, more. търсете им паспорти. Други обувки. Не. Няма ли други обувки булката? Не, тя си избрала най-красивите, Абе, защото... търсете им паспорти, такова, кои са, що са. Мъжа, чакай, не бащата ти. Що не я пробвате първо? Айде, сложи малко от такива. Ето. Не, чакай, ще стане тясно. Ай, бе, та много скъпа вълка, бе. What's your iPhone? Много скъпа вълка, бе. Yes. Много скъпа. Пробвайте и да видим, да не се... А тази обувка вече няма да и стане. Взеха обувката. Остава така. Абе, нали я пшати на твърди, бе, какво сте, пак ли не дава? Бабата ми не дава. Много сте ми седни. Много сте. Много те помагай нещо, ти си наш Да човек. помагам. Вътрешен човек. За тия. Кажи, момчето, иди ходи За тази тия. Никола и Гергана. No, it's not enough. No. Добре. She wanted something Мой адрес. Абе, много бе, много. Нещо с повече цифри от Абе, стига бе, Роси. Стига бе. Има и приятели, които ще помагат на момчето. Китайски Роси, стига бе, мали. Какво правят тия, бе? Булката каза, тя го видя и Какво каза. правят? Мисля, че давам. Къде е? Ама мали. Айко мило. Mama, take more. Майко ми. The more, the better. Стига Ако бе. е много тесна тази обувка, да сменим обувките. Сега мазоли ще направи. Няма. Те такива мазоли са хубави. Мисля, че вече и е малка. But she wears a lot. Абе, давайте линия, бе, давайте линия. Вижте, бабата ми казва, че това момчето да не направим грешка, може да топло е тук, да не си тръгнем. My phone. That's not your phone, but it's okay. No, you can add your phone. Yeah, she said she will not let you in on the license. Wants the Стига phone. бе. Yes, your phone. Абе, стига. Изтопозихте хората, бе. Стига бе. Още едно от тия. Давай, телефона, Питайте, защото много е задушно тук. Други дами в тази страна.
Дойде и той миг. Желая да взимат. Топло. Ами ние ще ми малко като се поминава. Здравей! Благодаря ти също. Звучи ли ти, брата, според теб? Не напреднахте много. Да, наистина, сега какво и там ли има контрол? Не напреднахте много. Няма втори като тях. И родителите са живи здрави. Нашите златни, много, много. Много тия добри деца, втори няма. Сега. Първо чичето на Гергана. Така че ако се беше, трябва да не сте ни отзадава. Я да видим тук сега какво става вътре с видеонаблюдение. Чакай да отида да стане. Ще влеземе с вратата, какво си мислят? Вучо, давай, влизаме. Влизаме как, Никола? Как днес беше затворено? Гледай колко мъже сме се събрали, влизаме с вратата. Влизаме, няма как. Ще я крадеме. Виждам. Бележка пишеме. Много врати има в този апартамент, бе. Трябваше да ги махнем предварително. Как да не пускат, бе? Давай, влизаме. Влезте по затайство. Леле! Влизаме. Трудна работа било. Много строги, шафетките До много сега лоши. лесно било, сега било най-трудно. Шафетките много лоши. Гери, а че Никола се изпълни. Най-трудно било сега. Ще се притесни. Айде, отваряйте, бе! По-жалко, дай по-жалко. Гери, he failed it. Айде, че тук взимаме такива мерки. Тя там вътре. Като хирург. Това значи ли? Тя на вратата стои. Еми не пускай. На кой? Да повлина и натам. Гери! Айде, бе, Гери. Нещо чуваме смях. Да. Смях по-добре. Айде, отколкото Никола съд. вече ще плаче. Миши! Не, моли се. Някой тото да се помоли, бе. Моля ви се, дайте ми я. Абе, тази врата е много. Отворете вратата. Коля, до сега я бях разбил. Да, е верно. Гледай колко мъже сме да сме влезнали вече. Не, влизаме, край. Влизаме, не. Това е край. Влизаме. Няма как да ни... Не, много е затворена. Кой държи вратата? Кой е толкова яд? Дайте аз да мина. Бабо, те ми помагай. Бе, бабо, те ми. Ето. Хайде, мини ти, бе. Мини. Запуши това. Така. Да, и сега вече съвсем имаме. Влез вътре там. Влизай. Ма бележката е останала на пола. Здравейте. Имаме ще по-рано, вие много...
Леко да не се обутеш. Не мога да го Не са ти видяли бележката? хвърли го долу на земята. Бележката не са ти я видяли, да ти я пуснат под вратата. Нищо, прибери си я. Трябва да си го обувките. Добре, И ми трябва да ги вземеш ти. да те чакам нататък. Това ли беше? Айде, сете! Стига тук! Сериозно ли аз трябва да ги пробвам? Така ли става? Не, обаче, ти казваш, че сме готови. Ти е много рано да изохна. Гледам или не? То дори не трябва ли да помагаш? Трябва да помагаш. Става, Гери, не ти става обувката ли? Аз мога да ти кажа защо. Аз мога да ти кажа защо не ти става обувката. Винаги са широки. Коле, много рано на колене. Да тренира. Я този момент да видиме. Виж, става ти чудесно. Тя върнете там. Сега и става чудесно. Игнете мама да излъжи. Майката на болката. Добре. Много трудно. Взехме я. Много трудно беше. Много трудно. Виж, той свали секото, защото... Той се изпоти такова, не е лесно. Извините работа ми. Не е лесно. Особено за обувка са. Тягай се, че ти първа почва. Няма да го това трябва да се влезе, когато влезе вътре цялото нещо. Тя също проблем ще прижава. Да. О, спомням си те. Добре, да ще. Проблем ли не се спели? Да, Мадлен ще ме Те ми къде го знаеш? Ето заповядай. Здрасти, аз съм Светлана. Приятно ти. Гледай горе колко балони има, аз не съм ги Си ги видял. Много е красиво. Аз вече мога да си ходя, нали? Попадна една бутониера. Не. Аз нямам така. Ако искаш влез, си по-близо, или? По-топло е там. Да. Тук ми е добре на Не, тук не се водичко, течение. Тук е по-течение. Хванал съм вълната в момента. I just don't know about it. Затова трябваше много повече да Не знам дали с това да разрешава. Явно може. Това вече е за снимка. Как двама мъже слагат една огърлица? Големата партия. Я пробвам да ви всъщност здраве. Мишо, ти да си покажеш на... да те видят. Ти бяха къде? Да.
Броиш от средата 3 насам. И тук има едно само. Има някакъв пъзъл там да броят от едното, 3 от другото. Коля, отиде ли телефон? Отивам. Има по-хубави, Коля. Ще си купиш по-хубаво. Да, двете това ще взема, само това ще средата. Сега това не е толкова важно. Ти си покажи малко татка и то се върни и защита както трябва. Може би сте Трябва ли? Аз ще ходя за тебе да го настъпя. къде е там? Браво! Здравейте! Здравей. Много си красиви. Много. Браво. Много красива работа. Още какво имате да правите? Ами, трябва да дадете иначе. Я да видим тук булката му до женица. Така. Добре, че не си скайте по света. Излезе ли? Айде, добре, че е Никола, иначе няма да... Има нужда от вуал. Ми трябва да... Отиди и го сложиш. Само ще една снимка. Чакай аз да снимам секцията на фотографите. Ай, ничи. Лана чисто ли описа? Батерия? О, леле, това дете. Чакай сега, чакай, не мърдай. Нещо водно. Изкажи колечко. Кола може. Стига толкова. Така, добре ли така? Не, ето така. Нищо не е така. Така е по-ферно. Я покажи така. Обувките. Аз се държа. Никола заслужава. Всичко е супер. Никола заслужава. Да, Никола заслужава. Никола те заслужава. И тя го заслужава. Абе, тук всички са по заслуги. Всички сме по заслуги. Я по толкова. Павлинче, търсите? Да, благодаря. Пали? Ела. Пали, количка, Павлинче, количка или водичка или нещо. Браво! Добре. Водичка може би най-добре. Благодаря. Защо е пълно? Снимайте, защото аз съм помагала за избора на тая роля. Къде е Никола? Никола, видя ли бе? Никола, погледни. Гледай. Гледай сестра ти за какъв избор е помогнала. Погледни. Я да видим сега. Искам и аз бяло вино. Гери? Сега на тебе ще сипа. Чакай. Така, момченца за отскок. Нали? А той не шофира. Чакайте сега. Кой каза е горчиво? Още не е горчиво нищо. Рано е. Не се ли каза? Може да горите до 12. Какво така е? Не. Ще развали. Не разваляй нищо. Айде, да. Ръката, да. Само ръка ще се... Предлагам ти да я взимаме. Ако се бавиш, ще вземе нещо да стане грешно. Вземе да размисли. Да, давай да взимаме. Няма на къде да ходи. А пък и реално погледнеш сме толкова мъже, че да я размисли. Не. Бъде отмъкнат. Беше пред мене с това апарат. Много пред мене. Как съм така. Добре, колите. Започва да прекран.
Премудрост. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и по веки веков. На Господа да се помоли. Господи Боже наш, който измежду народите си предобручил чистата девица църквата, благослови това обручение и съедини и запази тия свои раби в мир и единомислие, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Обручава се Божият раб Никола, за Божията рабиня Гергана, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божият раб Никола, за Божията рабиня Гергана, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божият раб Никола, за Божията рабиня Гергана, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Обручава се Божият рабиня Гергана, за Божият раб Никола, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божият рабиня Гергана, за Божият раб Никола, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Обручава се Божият рабиня Гергана, за Божият раб Никола, в името на Отца и Сина и Светия Дух. На Господа да се помоли. И сега си сам, Владико, благослови това поставяне на пръстени с небесна благословия и нека ангел Господен да върви пред тях през всичките дни на живота им, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко и на Тебе. Слава отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Светия Дух, сега и всякога и по веки веков. Мир на Господа да се помоли. Които се съчетават един с друг за брачно общение и за спасението им, на Господа да се помоли. Благословен техния брат, както оня в Кана Галилейска, на Господа да се помоли. За да имат уста да видят добри чеда и да прекарат безукрен живот, на Господа да се помоли. Пречиста, преблагословена и славна наша Владичица Богородица, всякога Мария, нека сами себе си и целият си живот на Христа Бога да отдаде. На Господа да се помолим. Боже святи, който си създал от пръст човека и от реброто му си сетне направил жена и си е съединил с него за помощник нему подобен, защото така е било угодно на Твоето величие да не бъде човек сам на земята. И сега, Владико, сам простри ръката си от Твоето свето жилище и съчетай раба си Никола с рабинята си Гергана, защото от Тебе се съчетават мъж и жена, съедини ги в съгласие. Венчай ги да бъдат една плътта им плод от утроба и да добият добри чеда, защото Твоя е властта и Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и по веки веков. Венчава се Божият раб Никола с Божията рабиня Гергана в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Никола с Божията рабиня Гергана в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божият раб Никола с Божията рабиня Гергана в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Гергана с Божият раб Никола в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Гергана с Божият раб Никола в името на Отца и Сина и Светия Дух. Венчава се Божията рабиня Гергана с Божият раб Никола в името на Отца и Сина и Святия Дух. Господи Боже наш, със слава и чест ги венчай.
евангелист Йоанн Богослав. Сватба в Кана Галилейска. Исусовата майка беше там, поканен беше на сватбата също Исус и учениците му. И като се привърши виното, казва Исус, майка му, вино няма. Исус и казва, какво имаш ти с мене, жено, още не е дошъл часът ми. Майка му рече на служителите, каквото ви каже, сторете. Имаше там 6 каменни делби, поставени за миене по юдейски обичаи. Побираш ли по 2 или по 3 мери? Исус им казва, напълнете делбите с вода. Напълните ги догоре, тогава им казва, налейте сега и занесете на стария сват, и занесоха. А когато старият сват пуси от водата, що се ме превърнава на вино, той повика младоженец и му казва, всеки човек слага първо доброто вино, кога се го напие, тогава подобно. Ти си запазил доброто вино до сега. Така Исус стори начало на чудесата си в Кана Галилейска и яви славата си, и учениците му повярваха в него. С удерзновением, но осуждено сме ти призивати Тебе, небесного Бога Отца, и глагола ти. Amin.
Боди благословен като Исак и умножи се като Яков, ходейки в мир, изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, небесто, възвеличи се като Сара, развесели се като Ревека, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредбите на закона, защото Бог така е благоволи. Отец, Син и Дух Свети, и се света единосъщна и живото начало на Троица, едно Божество и царство, да ви благослови и да ви даде дълъг живот, добри чеда, напредък в живот и вяра, да ви изпълни с всички блага на земята, да ви удостои да получите обещаните блага по молитвите на Света Богородица и на всички свети. Благодетелствено и мирно и житие, здравие, жизнь, спасение, во всем благое успешение, подаш Господи новобрачным рабам Твоим Никола и Гергана, восприемников и сродников ими, и сохрани их на многая лета. Молитвами светих Отец наш и Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. На много и благословени лета, идвайки в църквата, вие създадохте малката домашна църква. Защото чрез таинството на брака от двамата ставате едно. В единство ще вървите към нашия Господ. Онова, което ви предстои, е точно това. Пътува мистично към Господа, където сте длъжни да вярвате един други му така, както Бог вярва в нашето преобразяване към по-доброто. И понеже днешния ден е другия от чудния ден, денят на пожеланията, от все сърце желаем само едно. Любовта, която ви води тук в този храм, никога да не оскъдява, а точно обратното. Да се въздига, за да достигне висотата на Христовата любов. На много и благословени лета, като не забравяте, че това, което Бог е съчетал, човек не може да разлъчи. Амин. Амин. Всички ставаме и излизаме след младоженците от църквата.
Защото я се пъти. Браво! Давай, Бог! Няма да се зове. Много успехи в Хайдова, да сме живи и здрави. Живи, здрави и да разбират. И не разбират да разбират. Ще гледаме не как да че Ти не беше ли тук, бе? Аз съм пак. Адриан, стил на вас. Да ме слуша. Урасна очи. Бебе. Вие да ни посетите там. Thank you. Thank you for taking care of your Ghana. And you now take care of her. I'll take over from here. Because I will go to California. Sure. I'll help. That's right. I know.
Не можна часто робити.